Дами и господа, в този момент стартират пилотите в група Енел. Следете за безопасната привличат много атракции, най-вече хора към Стара Загора. Това е начина да се пълни и града с подобни мероприятия, защото виждате, че кафетата са пълни, града е в еуфория покрай писта Стара Загора. Спомняте си, преди години нямаше писта Стара Загора, беше преустановена тази традиция, ние я възстановихме и сега се ползва с много голям успех. Виждаме днес колко и старозагорски участници има, което лично мен много ме радва, защото автомобилният спорт и в Стара Загора се развива. Коментирахме преди малко, че може да се направи една писта в Стара Загора, която да няма аналог в България. По този начин ние ще може да привличаме постоянно мероприятия и хора към града си, които да идват и да остават през почивните дни в Стара Загора.